Интересно е как хората реагират по различен начин в една и съща ситуация. Следи коментарите в две големи групи на Фейсбук. Първата група е пълна с видеоклипове, заснети от шофьори, в които се вижда как други участници от движението правят нарушения. А хората оставят в коментарите своето експертно мнение. Майка матата пак не ще ти по главата, кайник. Втората група е скрита и поверителна. Направена е с идеята да си намериш компания за екскурзия или разходка в България и чужбина. Постера на групата е романтична снимка на двама млади, които се държат за ръка и ходят на брега на морето. Повечето коментари и постове са написани в следния стил. Мъж търси мъж и жена търси жена за екскурзия в Гърция или, например, Италия. В групата има около 30 000 човека, които не ме познават. И аз реших да напиша следното нещо. Търся млада жена на моята възраст и акъл за еднодневни разходки на Витоша, събота или неделя. Ходене между 2 и 10 часа. Да говори по-малко от 5000 думи на час. За възрастта и акъла може да се ориентирате от информацията в профила. При интерес пишете на лично съобщение. След това изчаках една седмица да видя какво ще се случи. За първите 12 часа селфито, което бях направил пред пенсионерския клуб в Казанлък и след това качих като стори, имаше над 1000 гледания. В това, което написах, има 3 изисквания, но не всяко от тях е напълно ясно и дефинирано. Млада жена на моята възраст и акъл е нещо, което всеки може да тълкува по различен начин, защото точната възраст не е ясна. Ходене между 2 и 10 часа е точно дефинирано, но има доста широк диапазон. Също така никъде не се споменава за трудността на разходката. На Витош има много лесни и напълно равни пътеки, като отсечката между Железница и Бистрица, която е част от нископланинската обиколна пътека с синя маркировка. Разстоянието се изминава за час и половина в една посока. Да говори по-малко от 5000 думи за час е много точно и звучи силно ограничаващо, без човек да се замисля колко са 5000 думи. Когато човек говори бързо, той изговаря приблизително 170 думи за минута. Ако човек говори толкова бързо, непрекъснато, без да спира, той ще изговори около 10 000 думи за един час. За да се превърне този моноспектакъл в разговор между двама, участниците не трябва да говорят повече от 5000 думи. 60 човека харесаха поста. 100 човека усетиха закачката за жената и броя думи, която тя може да изговори за един час. Един човек е учуден, един човек е загрижен, а 2 по-възрастни дами са напълно разгневени от това, което съм написал. Шеговитите коментари са почти 30%, подигравателните 20%, обидните 4%, а подкрепящите 47%. До какви изводи стигнаха хората? С ходенето лесно, но много говоря. С говоренето лесно, но не мога да ходя. Възрастта не е посочена. Ако има акъл, едва ли ще тръгне. 10 часа без право да говори е живо наказание. Вървите и мълчите. Предпочитам приятна компания. Да говорим по 10 000 думи на час. Това сайт за запознанства ли е? Изчетох коментарите и за пореден път разбрах защо ни е такава държавата. Ако не желая да говори, да си ходи сам в гората.